никога не ме е кефил да бъда сводник. Бил съм понякога, но шибана история. Да седя аз на дивана и курвата ми носи по 1000 евро. Маняк, аз обичам сделките андерграунда. Курвата като изкара 15 000 евро за 2 седмици, почва да му тре и почва да вика, взе жука да оправиш леглото. Моля, какво каза? Искаш да ме направиш камериер? А, няма, какво? Няма проблем, не. Един момент и се започва акция Респект. Тежки нокаути една седмица без причина. Изхвърляни през тераса, чупени на телевизор за рогата и курвата вече спира да е гекстър. Защото, примерно,